Уважаеми дами и господа, по случая първия сняг в София, най-накрая на 27 януари 2023 година, снежна София, красиво. По случая пътната безопасност, дали ощиво децата да целят родителите си, които имат шофьорски книжки, да не се знае кои са ви роднините, не роднините, приятели, познати, да въцелят със снежни топки. Но аз няма да въцеля със снежни топки. Да ви кажа защо. Ами, то ако почте да съцелите със снежни топки, докато шофира да въцелят, то е... не е игра. Може да стане ПТП. Това е много важно. Ще ви кажа защо. Защото в пътната безопасност на пешеходците, гражданите на Република България, същевременно и различен тип пенсионери, имам напред на възраст, както и родители, не родители, по-малки, под 18 години, знаете, че играта с снежни топки понякога завършва с болката спрямо черепа. Аз гледам наляво, надясно, случайно аз да не стана пък част от ПТП-то за пътно-транспортно происшествие, за да се случва и това. Но естествено, в медийните изяви и медийните така канали, това, което бих казал, да, от гледна точка на музикално-филмова и медийна публикация и публикации спрямо друг тип кавички медии, мога да коментирам последния начин. Всички се сбъдват по някакъв начин целите мещите, дали по този или по друг начин, или просто по начин, по който пък да се наслаждават на приятната информация относно продължението с едно изречение: о, колко си грозен, пък ти колко си тъп. Какво да ви кажа, всеки си има лично мнение, ама аз говоря за себе си, естествено. И за Алекс ни двамата се обиждаме по начин, по който така сме се свикнали, и двамата, аз и служителката, тя ми се кача на главата. И това, което исках да кажа по случая булевар Витоша, много е важно, като се правят някакви записи, да не доразболявате по някакъв начин пък и хората, които са пред камерата. Аз затова правя така... Но естествено, ако имате въображаемо спрямо топки, снежни топки, най-вероятно камерната част, там къде сте били, пак са фъркнали шумометър, но аз не знам кои родители могат да търпят това нещо, пък инженерите и техниците пък да лъжат, пък всичките да взимат хапове и да се въртят интриги с аптекарски франчайз, не франчайз, търговски обекти, както и с продължението, защото наистина е неудобно. По този начин го коментирам това нещо, защото има една много голяма разлика спрямо това, което съм казал, спрямо здравословното състояние, че не е много желателно. По случая интернет скоростта, качеството най-вече е с продължението, е хубаво тези, които са с, как се казва, забрах, има едно изречение, как беше изрече? Чакте, че пак съм изглупял. Алекс, айде, помогни, че мозъка трудно се възстановява. Какво шах да казвам? Да. Всичко ли казвам? Да. Някакъв друг въпрос за... кой съм аз ли? Аз съм шефа на груп W. От 1990 година с друго наименование на друга фирма. Но и тя вече е публикувана, и това, което мога да ви кажа. Всичко добро. От 5 годишен шеф, какво да ви кажа, обаче на заплата. В моята компания ли? Там в моята банка съм си трилионерче, билионерче, какво да ви кажа. Но не ви го казвам с цел да мразите по начина, по който съм го казал, защото това са пари, които не са регистрирани лицензно
монетите и банкнотите в БНБ, спрямо извън БНБ с продължение, така че аз и моите служители не се притесняваме от лицензи, не лицензи, камо ли фалшификация или пране на пари. Това, което мога да кажа, защото счетоводно съм точен. Аз съм от една примерната компания, която за сега не са успели да ми повдигнат обвинение, тъй като много използвам ученика по образователната система с развитието на бившите, сам че сам го правя това нещо, с моя мозък, естествено. Всичко добро я пожелавам и надявам се успешно повече положителни новини да има, по-образователни и по-така успокояващи. Аз бях Антони Найден, шефа на груп W. Всичко добро и естествено, сега се сетих за генералския си чин от пътта безопасност, то си има една последователност, днес я открих, пък какво съм казал, винаги съм бил прав. Но относно признание, то е много сложен път в България, спрямо продължението и в чужбина, тъй като така се е случило. Един пример. Хубав ден и приятен, петъчен, зимен. Пътната безопасност на първо място. И най-вече ва моля винаги да бъдете с хубави обувки според това, което имате и да внимавате къде вървите, защото не е лесно. Другото нещо, което мога да коментирам, знам, че много хора са свръхчувствителни, но не бъдете дразнители на други хора, които ва търпят от гледна точка, такса сграда или какъвто да е проблема, трябва да се разрешава, а не да се отрича. Всичко добро. Основното и минималното.